Здравейте на всички, казвам се Вики и днес ще играем на Майнкрафт Кега паркур, ако не знаете как ми изглежда скинето така. И също искам да ви кажа, че почвам за трети път да снимам този клип, защото започвах от начало, защото като се чистим на паметта, ми трябва всички светове и трябваше да стигнем пак до тук. Така че това също продължението, искам да кажем. И за съжаление, без да искам, помислих, че също не съм стигнал до тук и заради това спях клипчето и го изтрих. И след това отидох да видим дали е така, обаче също каза, че точно тук съм стигнал, а пък после пък майка ме влезна, не знаеш, че снимам и трябваше пак да го спирам, но хайде ние да спираме да говорим и да почваме. Добре. Успях от първия път, което май е добре. Ой, също, моля ви абонирайте се с камбанка, ако ви хареса клипчето и също ще и дайте лайк, ако и това също ви хареса. Както винаги. И това исках да ви кажем. Но на онзи скок там не знам, ама наистина не знам какво трябва да правя. Там каквото и да направиш, постоянно ще паднеш и ще трябва да скочиш, за да се самоубиеш и да дойдеш пак тук. И дано да разберем, защото не искам цялото клипче да сме тук. О, де, стига, дей! Не знам, обаче, когато играем Майнкрафт паркури и когато паднем някъде, много се ядосвам, не знам защо. А в Geometry Dash, която също е игра с много паркур, като умрем не се ядосвам толкова много, колкото тук. Може би защото е по-трудно, защото е 3D или нещо такова. Не знам. Просто много се ядосвам. И като се замислям и на Майнкрафт паркурите не съм чак толкова добър. Не съм и чак толкова зле. Май. Мисля ли? Добре, сега ще трябва да помислим малко. Да, пак също. Добре, какво иска от мен? Опитах се да читам. Не да го правите. Като мен. Учете се от мен. От грешките си и от моите грешки. Казал съм го в други клипчета. Има, послушайте се. Добре. Да. Също мисля на Хелоуин да играем на Грани, защото е страшна игра. То Хелоуин е празник, който всичко трябва да е страшно. Така че очаквайте. Добре. Сега е моментът на истината. Моля ви, абсолютно всички хора, които гледат, моля ви, стискайте палци, защото този скок, ако не успея, не мисля, че въобще някога ще успея по някакъв начин. Те не се налага да се прави на творчески и да лици там, защото... Моля те!
Добре, не правете така да знаете, обаче просто няма друг начин. Съжалявам. Това не е възможно просто да се случи. Аз пробвах абсолютно всичко, но то не искаше. И също не правете така, както аз направих. Добре, да продължаваме. Ето тази част сега ми харесва. Ето насам. Добре. Как се вижда колата? Ау. Мале, прибих се. Пак се прибих. И пак. Аз само се прибивам. Голяк кръг съм, както се казва. Не, какво беше това, бе? Ще бяха също, ако като паднем да умирам от първия път. Добре. Дай малко назад. Да. И ми харесва как се направи с пчелите и това, където ти излиза на лицето. Не му давам лайк на този човек, който е направил още целият паркур, защото много ми харесва. Надявам се на вас да ви хареса. И си го изтеглете, казвал съм ви в едно предишното клипче, ако искате видите от кой сайт. Просто напишете модове в Майнкрафт. Ще излезе един сайт с кирка и това трябва да е той. Много успешен скок. И тези дървета много ме кефят също как ги направя. Въпреки че това не е дърво, пак се е доста яко. Добре, успях. Тук е малко страшно. Айде, скочих. Не. Абе, какво беше това? Добре, продължавам напред. Не падай. Благодаря. Пам. Аз също първи път, когато играх, помислих, че ако пада някъде да се качи на това, има просто стълба отстрани, която не се забелязва. Абе,